В речта си пред евродепутатите, председателя на Европейската комисия, господин Жан-Клод Юнкер, обеща смяна на времето да бъде премахната. Всяка държава членка да реши сама кое часово време да приеме. По думите му, в бъдеще стрелките на часовниците няма да се сменят два пъти в годината. Темата от години е сериозно обсъждана в общественото пространство. Защо е важно да няма зимно и лятно часово време? По темата сега ще разговаряме с Аня Алашка от Българската стопанска камера и доцент Кирил Карамфилов, началник на отделение по инвазивна кардиология в Александровска болница. Благодаря на двама ви, че сте тук в нашото студио. Да започнем от тук. Как ще изглежда този път вече обещана липса на смяна на времето? Как ще изглежда? Ние трябва да решим... В икономически план, как това ще се отрази, да започнем? Започваме от другата. В икономически план всъщност ще се преодолеят много негативи, които до момента съществуват благодарение на въртенето на стрелките. Този дискомфорт на работещите ще се отрази ли върху този дискомфорт със сигурност? Точно, не само върху работоспособността, но тук имаме загуби от некачествена продукция, от трудов травматизъм, от извън работната среда, от пътна безопасност. Вече лекарите ще кажат и как това влияе изобщо върху здравния статус на населението. Така че икономическите вреди от мярката са наистина измерими, даже всъщност неизмерими са, големи са. На този фон ползите, уж енергийните ползи, са нищожни и недоказани. Така че прекрасна е новината, че Еврокомисията най-сетне узря за тази мярка. Вече трябва ние пък като общество и като управление, разбира се, да вземем нашето решение, да направим една добра преценка, кое е лятно, т.е. кое време лятно или стандартно ни устройва като постоянна така, да се запазят стрелките на това време. В бизнеса, кое е това време, което ще е по-добро или просто това? Аз не мисля, че това... само стрелките, аз не мисля, че това... Т.е. трябва да се прецени съобразно нашия часови пояс, т.е. географското ни разположение, слънцегреенето, зимата и лятото като часове, как би се отразило и на хората като емоционално състояние, ако щете, и на икономиката от гледна точка най-вече на това, че сме туристическа държава, например. Доста фактори трябва да бъдат отчетени. Мисля, че хората трябва да бъдат запознати с простите правила, как биха изглеждали стрелките при лятно и при зимно часово време. Съответно, да има някакъв вид социологическо допитване, което да покаже очакванията и предпочитанията на населението. Доцент Карамфилов, как това се отразява в крайна сметка въртенето на часовниковите стрелки върху човешкия организъм? Какви са онези неща, които се променят непрекъснато в нашия организъм? Стреса, на който сме подложени, как се отразява това върху нашето здраве? Много хора в ежедневния си живот не си дават сметка, че има много механизми, които адаптират организма и към необходимостите от деня и от нощта. В крайна сметка това, което сигурно се знае от медицината, че има ясна статистика, която показва, че наличието на тези промени се отразяват неблагоприятно на адаптацията на организма. Има статистика, която е в Европейския съюз и в Щатите проведени изследвания, които показват ясно, че миокардният инфаркт се повишава в различни проучвания между 5 и 30%, именно в тези моменти от пролетния, най-вече пролетната промяна. И не на последно място се отразяват и на различни други фактори. Кръвното налягане, сърдечната честота, секрецията на различни хормони. Всичко това се координира от нервната система. И именно тя е най-засегната, когато променяме часовете напред и назад. В крайна сметка, медицинският ефект от това нещо е позитивен, тъй като ще подобри адаптацията на организма към различните промени. И ще намали и стреса, което е най-важно. Стреса ще намали заболеваемостта и в крайна сметка ще има позитивен ефект от чисто медицинска гледна точка. Кои обществени групи са най-заплашени?
Няма групи, Ясно които да са очертани. пощадени. По принцип хората в активна възраст, които са свързани с активен физически деятелен труд, те са най-засегнати. Има също така експерименти, които са правени в различни държави, при които така адаптацията се прави по-постепенно в рамките на няколко дни, които по-лесно понасят това нещо. Има една също много интересно изследване, което показва, че понеделник е критичен момент за получаване на такива неблагоприятни сърдечно-съдови инциденти, което показва, че наистина след няколко почивни дни някои хора имат по-трудна адаптация и в крайна сметка също това е един признак на това, че наистина е безмислено това от медицинска гледна точка променяне на времето. Госпожа Лашка, в бизнеса кои дни могат да бъдат критични от гледна точка, тъй като все още една година ще продължи смяната на времето? Аз преди да ви отговоря на въпроса, искам да внесем малко яснота колко време още ще го сменяме и въобще. Обещанието на господин Юнкер от вчера беше, че реално тази предстояща пролетна смяна през 2019 практически ще бъде последната за Европейския съюз и държавите, които преценят, че искат да фиксират лятното часово време повече от март нататък няма да въртят, а тези, които предпочитат стандартното, ще направят една последна смяна през есента и с това ще се стопират нещата. Много ми се иска да вярвам на господин Юнкер, но честно казвам съм малко скептична, защото процедурите в евроинституциите не позволяват толкова бързи решения за каквото и да било, дано да се случи. Но тук има едно голямо но. Освен суверенното ни право да изберем върху кое време да се фиксираме, ние имаме и суверенно право да изберем дали изобщо да въртим стрелките. И към днешна дата ние практически не сме задължени по директивата да си въртим стрелките. Ние сме задължени, ако решим да го правим в конкретен ден и час. Така че ние имаме абсолютната възможност да не чакаме на европейско ниво каквито и да било решения. Ние бихме могли сами да си вземем собственото решение и просто да информираме Европейската комисия за това решение. Но ние сме част от Европейския съюз и трябва да ги координираме тези неща в някакъв смисъл. Така е. Никой не говори за липса на координация, но бихме могли до пролета ние самите да определим какво правим и без значение дали те успеят или не успеят да се споразумеят на европейско равнище, ние в крайна сметка да си решим нещата. Добре, вие вече казахте преди малко, че сега трябва да изберем дали зимното или лятното време да запазим. Това им базира ли се на някакви изследвания в бизнеса? Изследвания е трудно да бъдат направени поради причина, че смяната на времето е много субективно усещането и тук проблема не е към кое точно време ще се фиксираме. Проблема е адаптационен и свързан с тези ефекти на адаптацията, особено през пролетната смяна, разбира се, тъй като тя съвпада и с зимната умора на организма като цяло. И има един час взет от съня ни. Така че няма значение върху кое, от икономическа гледна точка, реално няма значение върху кое точно време ще се фиксираме. Мисля, че тук въпросът е по-скоро субективно, трябва да бъде преценен от всеки гражданин и под някаква форма, аз апелирам за това, под някаква форма да бъде проучено общественото мнение в България, за да стане ясно коя е преобладаващата група, към кое време да се фиксираме. Няма как да бъдат измерени икономическите ефекти от едното или от другото часово време. Може би има някаква логика за нашето географско разположение. Има някаква логика да се запази лятното часово време, както впрочем направи Турция преди 1-2 години. При тях аргумента също беше свързан с туризма. Аз не искам да се фиксирам върху един конкретен отрасъл, защото това касае цялото общество. Но един така плюс някакъв на избора върху лятното време би бил, че през зимата ще успеем поне в светлата част на деня да се прибираме от работа. Защото знаете, че сега по-тъмно тръгваме и по-тъмно се прибираме. Евентуално, ако се фиксираме върху лятното време, бихме могли поне вечер да си така донесем един час повече светлина. Тоест да се стъмва към 6:30-7. Доцент Карамфилов, по-здрави ли ще бъдем?
Ако спрем да въртим часовниковите стрелки. Няма съмнение, че медицината е доста категорична по този въпрос. Всички поручени изследвания категорично казват, че наистина промените, които ни карат да местим часовника напред и назад, се отразяват неблагоприятно. Аз не мисля, че има голямо значение от чисто медицинска гледна точка дали ще запазиме... Намаляваме стреса, няма да имаме... Не, става въпрос дали ще е лятното или зимното. Да, Няма такова голямо значение. точка, Факт е, че няма да има така рязка адаптация, ще подобри съответно начина, по който живеем, ще подобри съня и така нататък. И искам така в рамките на 30 секунди да кажа, че това е една добра вест за хората и общо взето един апел към една добра вест за здравословния начин на живот. И да ги призова да използват и общо взето всички останали мерки, които могат да подобрят техния здравен статус, да спрат вредностите, които са много по-важни, да спрат да пушат, да почнат да се движат, да системно да си следят кръвното налягане и сърдечните честоти. Тоест тази вест, добра за тяхното здраве, да бъде използвана като едно продължение, за да водят по-здравословен начин на живота и да са по-здрави. Кои са тези условия, които трябва да бъдат за по-здравословния живот, за който говорите? Аз ви казах, да са активни, да се движат, да си следят килограмите, да правят профилактични прегледи, да се хранят здравословно, да избягат солта. Общо взето всички вредности, които имат и ни заобикалят, да ги избягват, да спят повече. Между другото, по отношение на съня, това е една много интересна статистика, която показва, че когато променяме часовника, много често се нарушава ритмичността на съня и това води до увеличаване честата на инсултите, когато този цикъл не се възстанови. Така че, общо взето, една добра вест, която може да увеличим, за да си подобрим здравното състояние. Госпожо Лашка, да завършим, може би, с вас. Как цялата тази тема се отразява върху бизнеса, очакванията? Вие говорихте за туризма. Не трябва да сблъскваме различните сектори в икономиката. Но при всички положения обаче трябва да се намери някакъв баланс в Аз пак казвам, темата не е толкова и единствено бизнес-ориентирана. Разбира се, че и бизнесът е един от потерпевшите. Тя не е бизнес-ориентирана, но е свързана с бизнеса в някакъв смисъл. Има сектори в икономиката, които пряко са, как да кажа, потърпевши от смяната на времето. Един такъв, освен туризма, разбира се, един такъв сектор е транспорта. Ще ви припомня само, че при миналата смяна на времето имаше едни влакове, които стояха по час и нещо на гарите, за да изчакат да им се превъртят разписанията. Например, това е проблем. При самолети и всичко, което е свързано с някакъв график. Друг потърпевщ сектор е селското стопанство, където пък се сблъскваме и с проблема с биологичния ритъм на животните. Ако на нас може някакси да ни се обясни, че ще се въртят стрелките, на тях няма как да им се обясни това нещо. А това води съответните промени и разходи за обслужване на... Изобщо от гледна точка на продуктивност има проблем. Така че не е добре да се отделят едни или други сектори. Трябва да се гледа глобално на темата и наистина аз се присъединявам към тезата, че това е една прекрасна новина и господин Юнкер ще бъде запомнен с добро със сигурност. Без съмнение. Това наистина е една новина, която дълго време ще се помни. Благодаря и на двама ви за това участие.